Този поздрав е специално за моя мъж, за Исус от Анелия. Честит рожден ден, любоя моя, ти си моя тих пристан нощта, светлина, която води ме в тъмнина. В очите ти намирам дом и покой, преградките ти целия свят мой. Когато мълча, ти ме разбираш. Когато се губя, ти ме намираш. Сърцето ми шепне едно име, твоето, и всеки ден благодаря за любовта ни чиста. Не са нужни думи, щом си до мен. Живота е смислен, красив и вдъхновен. Обичам те тихо, дълбоко, безкрайно, днес, утре и винаги безкрайно. Този поздрав е за Исус, патрона от Димитровград, неговата жена Анелия.